и е разположена между двете реки – Тигър и Ефрат. Тя била бедна страна, жителите се занимавали с земеделие. Вавилония, в нея растели само палми. От плодовете им правили брашно, вино и оцет, а от костилките храна за добитъка. Те се делели на две групи – сумери и акади. Те били от турански произход и били големи разбройци. Вавилоняните могли да правят и кирпичи. Лева за погашение на болницата, 3 месеца неплатен наем, на бакалина 930 лева, на фурнаджията 340 лева. За осигуровка, дребни заеми, аванси от касиера. Вавилоняните се делели на две групи. Вавилоняните говорно помежду си и постоянно воювали. Затова семитите ги нападнали и ги победили. По-късно техният цар Хамураби успял да ги обедини и да закрепи царството им. Той турил пред корицата на реките, поправил каналите, събрал разпилените жители и им създал поминък. Най-великият цар на вавилоняните се наричал Навуходоносор. Той е бил много богат и имал голям златен дворец. Там имало градини, които се наричали висящи. Също имало и крилати бикове пред вратите. За обърнатия костюм, за готварската печка, от старата сметка на акушерката, събрани чист дълг 12 000 лева. Да, чист дълг, разход и приход, вятър приход. 3 месеца неплатен наем, 3 месеца неполучена заплата и още кой знае колко, няма да се получи. Кой ще я даде и ще я дадат ли изобщо някога, ще я дадат ли? Чиникът отдавна беше умъка, тя на маскаше гъбата. И от време на време покажуваше да обърне внимание. На третия чин един подкъся книзи топчета в гърба на другаря пред него. Друг си хихомякаше като кота. А на крайните чинове няколко души си преписваха домашното по алгебра. Велю Станковратов обаче нищо не чуваше и нищо не виждаше. Все по-нервно крачеше в стаите, като с едната си ръка скубаше рядката си бърдица, а другата мъжната в джоба стискаше единствената 50-левка. Извади тя на урок ученик, киха, кашля, чака да му каже да си седне на мястото и като наспя започна отново да изправи урок. Необичайното държание на учителя спира най-сетне вниманието на учениците и те постепенно започват да се смиряват. Млъкват всички и започват отчудено да го наблюдават. Спря да говори извадения до черната дъска. Това купи, онова купи, а дявол знае как може да стане това само с 50 лева. Килограм масло, нека не е килограм, а половина. Нека най-после да не е масло, а мас. Половин килограм свинска мас, 14 лева. За 10 лева сапун, 24 лева. Лук, картофи, 10 лева. Значи 34 лева. Половин килограм сирене, 14 лева. И ето ти ги 48 лева. Ами супен кокъл, яйца, фасул, поне килограм фасул да можеш да се вземе сам. 1 килограм фасул, но как, като остават свободни само още 2 лева? Онези разбойници го дават за 8 лева. Фу, скъпотия, безобразие! Учителят Велю Станковратов вече не може да се владее и още по-бързо почва да крачи и още по-нервно да
чуха и без да искат резгавен глас, погърнява в тишината. 8 лева кило пасул! Скандал! Изваденият на урок ученик се дръпа оплашено към стената. Другите опулили очи го гледат изумени. Той се сепва, надига смутено глава, мъчи се да се усмихне, но не може. После грабва дневника от катедрата, хлопва вратата и излиза като подгонен. Аз слънце на ръсниците си нося и вятър на протегнатите длани и тичам пак усмихната и боса по камъчета бели и огряни. Аз тичам като птица вълнокрила, по-бързо от лъчите ветровете. И бистрина радост в мен съм скрила на детството най-хубавото цвете. Следва междучасие.